от 21 часа. Вечерта на Станислава Ганчева-Радкова. Уважаеми зрители, напоследък все повече деца стават тежко зависими от своите смартфони. Според психолозите, такива деца започват да развиват симптоми, наподобяващи на аутизъм. Те възприемат света само през екраните и не могат да общуват нормално с хора. Гостът ми тази вечер е преподавател по публична реч. Той се е захванал с нелеката задача да развие комуникативни умения от децата и да ги откъсне от екраните на устройствата. Той има богат опит. Музикант е, завършил Държавната музикална академия, доктор по театрални науки от НАТФИЗ, магистър по маркетинг от УНСС и създател на българско училище в Сингапур. Представям ви доктор Мартин Карновски. Добър вечер. Добър вечер. Добре заварим. Каква е вашата стратегия да можем по някакъв начин да спрем тази зависимост на децата от екраните? Ами, първото, което трябва да направим е да убедим родителите. Да убедим да направят крачката. Не, че има проблем. Те знаят, че има проблем. Само, че така им е по-лесно. По-лесно е, да. Детето от количката, хвърлиш му телефона и то край. Мига нещо там прави и се занимаваш е доволно, с него, да. А пък ние си говорим и да. Тихо маме, тихо тате там и това е. Това е проблем, но все повече хора разбират, че има такъв проблем. Вие споменахте българското училище в Сингапур. Там това се наблюдава изключително силно. Защото пандемията оказа допълнително влияние и малките деца, които са до 3, 4, 5 годишни, те не са виждали лица човешки и емоциите не ги разпознават. Само картинки са виждали на екрана? Не, само очи. Да. Само очи, мама и татко и семейството. Да. И ни се е случвало да идват родители и казват: направете нещо за детето ми, но детето не допуска друг човек и те си тръгват. Ние опитваме един-два пъти, борим се. То плаче. То се плаши от други хора. Сега, освен това, че съм мъж с дълга коса, кадрава, там такива няма много. Нали? Вероятно в този случай трябва жена за такива деца, но това е сериозен проблем. И връщайки се в България, аз реших, че това е нещо, което тук те първа ще се усеща, тъй като при нас пандемията като че ли мина по-леко по отношение на тези рестрикции с маските, с затвореното семейство у дома. Но ще се усети. Таблетите, телефоните... Вече се усеща, според мен, да. И аз така мисля. Моята дъщеря, която е на 10 години, здравей, моята обича. Как с нея процедирате? Ами, много си говорим. Имаме рестрикции за телефоните, обаче... Какви са рестрикциите? 45 минути на ден. Така? За да може да си кажеш с приятелите все пак. Тя не се ли съпротивлява на тия Естествено, че се съпротивлява, но ние си говорим. Опитваме се да ангажираме с други неща. Да свири на цигулка, да рисува, да пее, да се среща с някакви хора, да излезе на улицата. Да. Да пипне жив човек, нали? А не просто да си седи и да си, как се казва това, да цъка на телефона. Да. Това е нещо, което се опитваме да направим. Ами то всъщност това е смисълът, да има други неща, които да заемат вниманието на младите хора, така да се каже. Да има нещо, което да е също интересно, но да не е свързано непременно с някакво устройство, с някакъв екран. А самата публична реч ще помогне до толкова, доколкото детето да може да каже: добър ден, аз съм съгласен, не съм съгласен, ще направя това, да може да се представи добре, да може да преодолее страха от това, че другите ще му дадат оценка. Между другото, двете неща са свързани. Колкото повече време прекарваме пред телефоните, толкова по-беден става речника ни. Разбира се. Думите, с които си служим, с 100-150, айде 300 най-много. Добре, 500. Или 500 да го кажем. И това създава проблеми как да изразим мислите си и чувствата си. Съгласен съм. Така че по някакъв начин тук е много сложно да се намери този баланс. С мен ще работи мой колега, който пък ще се занимава с гласа. Така? И то не като пеене, а като развитие. Защото когато ние не работим с този мускул тук, той закърнява. Да. Както всеки мускул. Като всеки мускул, да. Например, сега. Да. Знаем, да. Нормално. Да. В този ред на мисли ще делим заниманията на това да създаваме някаква реч, някакво съобщение, някакъв текст, по структура, разбира се, готова предадена предварително, поне за по-малките, и допълнително ще има работа над
гласови апарат. С деца от каква възраст ще работите? 4 до 12 клас. 4 до 12. Да, защото те трябва да могат да си напишат текста самички, да си го измислят и да си го напишат. Сега в първи клас още се учим. Да. Не, че не мога да работя с тях. Мога, но това е по-упростено, по-простичко е, а пък и се надявам родителите да не дават телефон в първи клас веднага още. И аз на това се надявам, но тя и средата е такава. Аз имам приятел, който казва, сина ми е на 12 години, в момента е единственото дете в класа, което няма телефон. И съответно казва вкъщи, атмосферата е много тягостна, натиска върху нас е жесток, защото детето смята, че родителите му са му отказали нещо, което му се полага, защото всички други имат, той няма. И така тук наистина всъщност трябва всички да разберат за какво става въпрос, за да водим тая битка заедно, защото отделни хора като вас или като други хора, които знам, че работят в тая посока, няма да постигнат резултат, ако са сами. И трябва да се намери баланса на това колко да дадеш телефон и колко не, защото децата все пак не могат без телефон. Разбира се. Това е нещо за връзката, нещо за пръчка, нещо за колело. С другите деца. Да, те играят там. Свързват се чрез телефоните. Има игри, които са хубави. Не са само страшни убийства и някакви такива работи, а има, които развиват нещо и те си играят на тези устройства. Да. Споменахте за българското училище в Сингапур. Много ми е интересно да ми разкажете какво представлява то. Аз съм бил в Сингапур преди няколко години. Въобще не знаех, че има българска общност там. И има. 250-300 човека сме. Бяхме, защото аз вече не съм там. Разбира се, върнах се в България. Всички, които гледат от Сингапур, здравейте и горещ поздрав от България. Всъщност, чак училище не е. Беше български клас, да го наречем. След като търсихме дълго време преподавател по български език квалифициран, не намерихме. И един ден беше, си спомням, 9 ноември, ако се не лъжа, се бяхме събрали българската общност и аз събрах майките и казах, вижте, чуйте как говори дъщеря ми, която излязва преди 2 годишна от България и не знаеше български. Чуйте как говори тя. Искате ли да опитам аз, защото нямахме специалист. Да. И те казах, хайде да опитаме. И така, после се появи пандемията, разбира се, затвориха ни и не можехме с малките да работим. След пандемията отново почнахме, сега има подем и имахме сериозни успехи. Дъщеря ми в момента е в 4-ти клас тук. Така? Ами, освен по-бавното писане и четене, което вече е наваксано, разбира се, на други разлики не можах да намеря с нейните съученици. Което е, как се казва, цветя в моята градина. Разбира се, това са работихме много постижения. Много здраво работихме с децата там и имаше желание от родителите, което не е важно. Да. Единици бяха тези, които свършва урока българско дете, т.е. с родители българи двамата, защото има и смесени бракове, българско дете, което излиза, свършва урока и майката го пита на английски как беше, хареса ли ти урока и така. Аз с един урок в седмицата какво да направя? Да. Но това бяха единици. Имаше от смесени бракове много деца, с китайка, с французин, с белгиец, с други, които с усилията на семейството и с моя малка помощ напредваха. Дори и деца с по 5-6 езика. Имаме семейство, което е българка и словак. Те са на място, значи те говорят български и словашки децата, или поне се опитват. Там английски, китайски и понеже китайски ме труден, почват и испански. Тоест китайски са го докарали до някъде. Това са 5-6 езика, но децата попиват. Да, всъщност техните, така да се каже, възможности за усвояване на езици са много по-големи, отколкото на възрастните хора. Ами те не мислят, че е трудно. Да. Имаше една история за едно дете 5-годишно, което спасило сестричката си по време на пожар. И минало по някакъв покрив, отворило някакви железа и журналистка пита пожарникара, добре бе, това е невъзможно. И той казал пожарникара, ама то не знае, че е невъзможно. Точно така. И затова. Донесли сте една книга, която носи любопитното заглавие "Пеещото тяло". Искам да покажем на нашите зрители. И сте надписали Него Сиромахов, благодарност. Така, "Пеещото тяло". За какво става въпрос? Тук съм описал 12 простички стъпки, т.е. в 12 стъпки просто нещата за това артиста на сцената как да комуникира с публиката. Така? Говорим за жест, говорим за поглед, говорим за работа с микрофона. Не как да пееш, а какво да правиш с това нещо, което се нарича микрофон. За как да гледаш публиката. Изобщо всички такива неща, много простичко. Важни умения са, но когато те завладее емоцията на сцената,
Можеш ли да ги прилагаш? Аз не съм сигурен, че емоцията трябва да те владее. Може да се случи, но не трябва да те владее. Ние трябва да владеем емоции. Ние трябва да накараме хората в залата да плачат и да се смеят, а не ние да сме. Защото, да вземем големия Ролин Горанов и Светът е за двама. Да. Колко пъти е пял тази песен? Хиляди, предполагам. И ако сега дойде тук и изпее, ще бъде като за първи път. Да. Значи ние се учим да лъжим, че преживяваме всеки път. Защото ние не можем да преживяваме всеки път всяка една песен отново и отново и отново. Няма как. Но така трябва да го направим, че хората да не знаят, че ние не преживяваме. Трябва да кажат, как преживява. По най-простичкия начин. Нещо с един жест, с един поглед да го направим. И това трябва да стане естествено, да изглежда естествено. Защото сме виждали много хора, които така преиграно правят някакви неща. Да. Ето това трябва винаги да се отбере. Си личи, когато го правиш, не така да ти идва отвътре, както се казва, незаучено. Големият проблем, който трябва да се реши, първо е анализа на текста. Много хора не знаят за какво пеят. Ако разбереш за какво пееш, тогава вече е лесно. Тогава, ако попитаме някой къде е прожектора, къде е изхода, къде е камерата, той ще покаже по много начини, защото знае къде е. Но ако го накараш да прочете едно стихотворение като хората, нормално, изразително, трябва време да се подготви, да прочете, да разбере всъщност какво той иска да каже стихотворение, коя е силната дума, коя е слабата дума. Всички тези неща, за да може после да направи правилния жест, правилния поглед да направи. Да се обърне към хората и да каже, да намигне, да се усмихне нещо, каквото и да било. И тази книга всъщност учи как да стане основата на това нещо. Предполагам, че е доста полезна за изпълнители. Единствено е на български и на руски. Така? А е базирана на Станиславски и на Михаил Чехов. Разбира се, на езика на тялото, но на руски не намерих никакъв материал, което много ме очуди. На английски има няколко книги, 10 на 15, който също е преведен на английски, издаден от едно сингапурско издателство само за учебници. Между прочим, което е един голям, как да кажа, успех за мен, защото това е издателство, което занимава с научна литература и го видя и каза, това ни трябва. Интересно е, там са разни професори с 500 страници, 1500 страници за химия, за физика, всякакви неща и Барабар Петко с мъжете, наш Мартин Чуитов там. Така, в част от английските книги дават съвети. Бъдете естествен на сцената. Аз и като се страхувам, пак съм естествен. Да. Ние не трябва да сме естествени, трябва да, както казах в началото, се научим да се претворяваме. Да изглеждаме естествено. Да. Благодаря ви за това интервю. Мартин Карнолски. Това беше всичко за тази вечер. Останете с програмата на 7/8 TV. Довиждане!